Здравейте, Джонатан Асов! Честит първи учебен ден! Ще ви помоля само за минутка внимание. Аз не съм учител тук, не съм ученик. И е много важно за мен да ми обърнете само една минутка внимание и малко да ми помогнете. Много се притеснявам, дай съм си написал на ръката това, което трябва да го кажа и сигурно ще го забравя, ще трябва да го чета. Днес е празник за вас. И преди някой да ме изгони или да почне да ме замеря с развалени яйца, моркови или други неща, които замеряте тук хората, сигурно развалени компютри, искам да направя този ден... Да, мерси. Искам да направя този ден много специален за едно момиче, което учи тук при вас. Тя се казва Тина и тя не подозира, че аз съм тук и че й правя тази изненада в момента. Тя е много хубава, тя е много умна, тя е много красива. Така като гледам тук всички сте много хубави и сте много умни. Сега трябва да я разпозная. Запознахме се преди няколко дни в интернет. Знам малко за нея. И много ще се радвам, ако излезе да ме спаси от мъките ми в момента, за да й подаря този букет. Да й подаря този букет, да й пожелая честит първи учебен ден и да спрат да ме замерят с моркови. Добре, че не стигат до мене. Почава моркови. Тина, тук ли си? Тина! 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 Не, това не е Тина, сигурен съм. Трябва ми друга Тина, по-хубава Тина. Къде е Тина? Къде е Тина, не? Има Тина, сигурен съм, че има Тина тук някъде. Не? Тина, хале това, бе? Горчиво! Много ви благодаря за търпението, успешна година ви пожелавам. Първият учебен ден за новоприетите ученици е